Беше прият закон на НФСБ за ограничаване на шума на обществени места, за дискотеки, за сватби и така нататък. Какво мислите по този въпрос? Ами, съвсем нормално е това. Крайно време е вече да се спре този шум. Крайно време. Неотложно е. Всеки иска да ходи на работа, след това да има почивка, където и да е било. Камо ли в почивна станция или на курортите? Ама не само на курортите, ами в София имаш. Жилищите, да. Крайно време, съгласен съм. Да, задължителен. Много се радвам на ФСБ, че го направиха. Това е задължително. Трябва да го наложат със закон и да се преследва от полицията, ако някой направи нещо лошо. Даже от военните бих казал. Значи трябва яки мерки срещу те негативни неща. Еми, добро решение. Наистина се нуждаем от шум. Липса на шум, да. Това е правилно да се провери, но при нас не се права сватби, къде живеем. Ние сме къщи по дуене надолу и така, че проблем няма. Но това нещо трябва да се преустанови това. До 10 часа вечер, да, но след 10 не. Аз съм съгласен. За всички закони, нали? За всички закони в България трябва да се спазват. Щом е влязъл закона, трябва да се спазва. Все пак това е бизнес. Хората са преценили, че по такъв начин ще си изкарват хляба и сега смятам, че това е сезонно. Не е постоянно. Все пак са длъжни да вземат някакви конкретни мерки. Мисля, че има нужда леко да се променят тези неща. Правилно е. Ими нормално е. Има някаква граница до 12, примерно да бъде. Сега не може до сутринта. Има хора, които отиват да се веселят, други да си почиват. Няма угодия за всички. Вижте какво, аз съм до 10 часа или до 8 часа или там да се приключи, след което хората имат нужда от спокойствие.